Самокритичният. Всичките, щом го разбраха, плюха го с гняв изведнъж. Рече им плютият мъж. Звънна над моята стряха тихия пролетен дъжд. Странен характер. Вчера ми наклепал пред началството, днес дойде да ми предупреди. Некакъв си тип и мал нахалството пак пред шефа да те нареди. Моля ти се, бдителен бъди. Без да са космически дръзки, те с въпроси мира ми не дават. Как се хранят, дишат, размножават хората, които нямат връзки. Описал бях конкретен гражданин с най-отрицателни черти. Тогава ме опрекна ти, че бил съм правил обобщения за цялото ни население. А друг един конкретен гражданин днес данъка си изплати. Защо сега не кажеш ти, че цялото ни население се издължи без изключения? Къде бе твоето обобщение? Обичаен резултат. Поетът с остра епиграма един подлец изобличи. Разсърдиха се 102-ма, а прототипът си мълчи. Запретна ми се журналист. Водиш бой срещу шаблона, но си помисли и виж, че така се чести клона, върху който сам седиш. Благодетел, за късче хляб помолил го недавна. Той ми поднеси клечки за зъби и вредом в обществото протръби, че ме поканил на трапеза славна. Кой както намира, така прогресира. Талантица си дребен, успя да компенсира чрез поста си служебен. И ето, прогресира. Ода на доносниците. Сатириците са хора немарливи и не пазат свои собствени архиви. Те не пазат даже своите кожи грешни, та ще пазат своите смешки безутешни. Сатирикът пише, пише без да смята, ще успее ли стиха да отпечата. И хвала на тези доносници, които вдъхновено, заплатено, упорито са подслушвали, записвали дословно и донасели системно и редовно. Та ще можем и след време да четеме тези весели, жестоки анатеми. О, доносничество, ти велико средство, що запазваш сатиричното наследство.